Да се надяваме, че той ще е последното ми включване за Пело Кръстев, което зависи от него. Иначе е предпоследно. То може и да е малко повече да има. Помните преди месец това момче пияно взе да говори разни глупости по телевизията, скат. И аз направих едно видео, което казах някои работи там. То се извини на Евелин. Разбрахме се, Евелин му прости, аз му дал втори шанс. Участвах дори в едно предаване с него, в неговото. Макар че съм отказвал на Беновска, на Рудов, на много съм отказвал. На него се съгласих в добра воля, че трябва да дадем на младите втори шанс. Речено сторено. Направихме го. Дори по телефона се чухме как му какво направи там за запорите. Говорихме си приятелски. Той каза, че дори ма харесвал. Нали, нищо, че аз не съм го харесвал, няма никакво значение. Те с песни любовни, няма кога ги прикараме. Ако не бях взел отношение по въпроса, щяха да кажат хората, че що мълчат. Значи нещата са такива, примерно. Вчера Пело с Емил Русанов, виж сега какво ще ти каже. Явно не ти много приятно си идваш в България, страх те е, но това не е заради мен или Евелин, че ние ще направим нещо. Ако някой някъде ви направи нещо, е заради вас самите, защото вие бяхте най-върнати поддръжници, най-обгрижвани от партия Величие и се оказахте най-големите брутални предатели, които храчите и плюете, вместо да си заминете по живо, по здраво, като не ви харесва, и да вадите разни простотии от такива семейни драми. Нали? Не се притесняй. Нищо няма ти направя аз, нито Евелин. Емка. Така че спокойно може да си ходиш, но за хората не отговарям аз. И на Пело му го казвам. Нито ще карам някой да въби, нито аз ще въбия. Господ си знае работата. Не се занимавам с Емил Русанов и с Пело няма да се занимавам, защото те са ниски топки. Няма смисъл. Но съм длъжен да го направя това нещо. Това момче говори на 21 години Михайлов така, Михайлов онака. Пело, той не ти са ученик, бе. Той е с близо 30 години по-голям от тебе. Господин Михайлов може. Ама Михайлов скълъпи една глупост. Не знам кой ти даде акъл. Значи, той толкова левашка простотия да направите, зато и сте ниска топка, защото ти вчера с този запис, дето уж звъня на Мария Илиева, значи най-големите тапаци разбраха, че това е на запис и ти се правиш, че говориш с нея. Значи ти си призна, че си ги записвал. От самото начало си мислял да правиш някаква мизерия или да изнудваш като Григор Здравков за пари, или да станеш депутат. И когато ти казаха, че няма как да си в листите, ти се обърна на момента. Пело, в Величие, за да си в листите и да станеш депутат, Евелин иска и тези хора да са професионалисти, да могат да работят, а не да спят по футюрите в Народното събрание, да вземат някой лев и кот им каят да гласуват и да плетат интриги. Затова не са те сложили за народен представител, просто още си много мъничък да станеш народен представител. Това, което направи с тези жени, които са над 50, които го обгрижваха, храниха го, поиха го, спа на павката в обектите, в базите на брат му, хапва, пива, весели са и накрая това е долният човек. Затова някой, ако нещо ви направиш, е за това, не е заради нас. И вие почвате да плюете и да храчите и да се съчинявате. Този запис там
Първо се казва: ало, добър вечер, госпожо Михайлова, както си го... Илиева, както си го правил. Като Руди Гела да покажеш, не, като си Мотека да покажеш, че Мария Илиева. Всички разбраха, че тези записи си ги правил, скалъпил си ги и си прикавате там с Емил Русанов, правите понтипластики, хептен за шаране. Не знам Емил Руснанов ли ти даде акъл, Григор Здравков ли, но най-вероятно ти, поне се имаш за много умен, си решил да го направиш така, защото иначе ще обвиня, че си ги записвал, само че то се разбра вече, че си ги записвал. Искаш да ги изложиш, уж, че се свързваш с нея, тя плюи, значи в ефир, тя ще плюи Краси Катинчарова. Такива тъпоти, такива простоти, само болен мозък мога да ги измисли. Или човек, който си мисли, че е много умен, а де факто не е. Сега, защо кръстих видеото? Цанов излезе най-умен. Преди 2 години, близо, когато всички нападнаха Евелина Величие и аз застанах до тях, с Цанов бяхме приятели. Цанов съм му помагал много. Но той прекали. Аз направих едно видео. Пело, внимай. Направих едно видео, в което той ме разбра какво искам да му кажа. И след няколко часа видеята бяха смъкнати. Най-вероятно от YouTube или най-вероятно Пеевски. Но видеята бяха смъкнати и аз пазих обещанието си към Цанов. Млъкнах. Той запази добрия тон към мен, каза: аз няма да кажа нищо лошо към Баткиро. И неговия бизнес продължава да си върви пело. Всички други, като Симотек, имаше и ни филяци. Полковник Марков, Шопара, даже него не съм не съм се занимавал с него, защото той сам се лака. 7-800 гледания до 1000, Емил Русланов говоря, ако не наплюи. Ако наплюи 1500. Ти ще си същия пел. Расташки, ще видиш какво ще се случи с него. Руди Гела, ще видиш. Всички, които са ме захапали и са захапали нас, понеже ние не сме измамници, а вие наклеветите. Поне ние сме за истината и истината е на наша страна. Ние винаги ще ви победим. Цанов повърви бизнесчето, лапка си парички, изкарва си парички. Дори му на акъла, както на софийските съдия изпълнители ми се обадиха и смъкнаха запорите. Умният човек прави така. Преценява с кого се сби. Сега, Пело, още предния път, когато направи цирка, се свързаха едни хора с мен и ми даваха едни неща. Пратиха ми едни неща. Едни чатове на едно момченце Пело, които аз не съм пуснал. Може и да не пусна. Когато правиш на някой нещо, Пело, винаги се поставя на негово място, на те път, ако ти го направят, приятно ли ще ти, хубаво ли ще ти, така да те скалъпят. Само, че ние не лъжим. Ние показваме факти. Истина. За разлика от вас. Като скалъпения разговор, дето се обади уж на Мария, и така, и онака. Плюс и тези жените бяха като майки. Морално нямаш право да го правиш той нещо. Но какъв морал? Та, когато правиш нещо, винаги се задава въпроса: на мен ко ми го направят, аз как ще реагирам? Приятно ли ще ми? Това нещо със сега дед го вадиш и най-вероятно ще извадиш, помисли си какво ще вадиш, какво ще правиш. Са едни махленски свади в една партия, във всяка организация има разногласия, всяко семейство има разногласия. И това са тъпоти. Ти нито си открил, че са откраднали милиони, нито нищо. Но аз имам едни чатови, Пело, които, ако ги извадя, никак няма ти е приятно. Не те плаша. Просто приятелски ти казвам. Там, в едни мъжки сайтове, Пело, ти зато и нямаш гаджи, Пело. И не съм го направил, защото решихме и за сега няма да го правя.
Но ще видим какви глупости ще измислиш, Пело. И както направих адвокат Расташки, най-великият адвокат, който съм сигурен, че няма да води бракоразводно дело, докато трае делото, защото толкова му е къла, защото той не спря делата, а продължи. И ще бъде, както му казах, каквото съм му обещал, защото истината е на наша страна. Тапело, помисли си, или ще бъдеш като Цанов, или като Симотека, виждаш по 7-800 гледания. Като всичките тези дет минаха и се пробаха, като полковника, избирай, ти избираш. Не е заплаха, обещание. Чатовете няма да ти харесат. Но на хората ще им харесат. Да го знаеш. Избора е твой, Пело. Дали да си умен като Цанов, или да си гьон сурат като другите. Защото, повярвай ми, това ще се запомни. И където и да отидеш, Пело, всички ще говорят за тези чатове. Сега ще забравят. Ще кажат, Брейка каза, може да ги има, може да ги няма. Може да лъжи Брейка. Но когато ги покаже Брейка, Пело, няма да ти е приятно. Никак няма да ти е приятно. Може да не излязат от мен, аз само мога ги популяризирам. Може. Така че се помисли, Пело, какви лайна ще изболваш. Разделете се по живо, по здраво. Не дей гледат този прощак Емил Русанов. Не дей гледат другите тапаци, какво правят. Не ти харесва партия, величие. Не станало нищо. Благодарение на нея те познават вече толкова с хора. И то обичаха толкова хора. Сега ще разлюбят, но не дей дълба дъното, бе, Пело. Пак приятелски ти го казвам. Винаги, когато някой нещо стане, аз му казвам, ей, не дей правите. Ще съжаляваш, както и на Расташки. Рудко, между другото, Гела, излезе много по-умен от Расташки. Не пусна жалба. И както и сега само Расташки ще го отнесе. И ще го отнася. Защото нямат спирка. Но едно нещо кажеш, чакай. На мен, ако ми го направят, приятно ли ще ми? Само че аз няма да лъжа. Няма да монтирам. Няма да правя, уж се обаждам на Мария Илиева и да си приказвам сам с телефона. Не бе, Пело. Не. Ще ти хареса много. Така че ти решаваш какво ще правиш от сега нататък. Иди си поживо по-здраво, карай си животица. И ако някъде някой нещо ви направи на Емил Русанов и на тебе, не сме ги накарали ни хората. Вие го направихте. Толкова с народ обичат величие. И навярват на тая партия, вярват на тези хора. И ви вярваха и на вас. И ви ги предадохте. И ви ги предадохте. По най-грозния и брутален начин. Най-много викахте за партията. Най-много беше ти там на първа линия. Ти беше с тези хора. Ти беше в семейството. И накрая, Пело, защото нямало си да станеш депутат. Добре ли, нали сте за кауза? Нали сте за България да бъде? Ти какъв депутат можеш да бъдеш, бе, Пело? Какво разбираш ти, освен да записваш хората? И да правите интриги, виж, журналята. Какъв депутат? Ти на кое ще правим депутат? Какво разбираш ти? Задал ли си въпроса? На 21 години искаш да си политик и депутат. Чакай малко, бе. Първо стани мъж. Нали ме разбираш за какъв мъж? Не от тез. Чатещите. Спирам до тука. Пело, ти избираш. Или като Цанов, или като всички други. Имаш и един филм с скалата в джунглата, или как се казваш. И той винаги отиваш и им казваш. Имаш два варианта. Option A, Option B. Вариант А, вариант Б. Какъв е вариант А? Даваш парите и си тръгвам. Той събираш пари за един богаташ. Ма то отива там, де цялата организация с охраните. Даваш парите и си тръгвам. Вариант А. А вариант Б. Прибивам ви, почупвам ви, вземам парите и си заминавам. С две приказки пак ще вземем парите. С две приказки ти избираш. Вариант А или
говоря метафорично в бой, да не са подплащите като разташки. Другия бой, так той е. Дет сега ти го поде. И после, ама, що тъй стана? Ами, защото каквото почукало, такова се обадило. Избери варианта и си карай по живо, по здраво. Приятелски ти казвам. Карай си животи са на 21 години, си пий си там питиенцата, топай си топката и си чети с то с Соня. И си карай там оная модерната любов. Но не дей с тези гнусни, мизерни простоти. Той от мене, дано да е последен клип. Да не се налага да правя и други. Чао!